Здравейте! Вие сте с Нетка подкаст. Подкаста на професионална гимназия публикува Нетка Иван Лазарова, град Русе. Днес сме с господин Светослав Захариев, старши експерт превантивно-информационен център и световен шампион по граплинг. Представете с няколко думи. Казвам се Светослав Захариев от Русе, старши експерт в превентивно-информационния център на град Русе в борбата срещу наркотиците и употребата им на психоактивни вещества. Световен и европейски шампион съм, цял живот спортист. Общо взето, сега съм и треньор на деца, на възрастни, на деца с увреждания в първата такава специализирана зала в България. И това е. Какво сте завършили? Завършил съм Русенския университет. Средното образование в спортното училище с профил свободна борба. Русенския университет с кинезитерапия с отличие. И както казах, сега съм треньор, спортист и старши експерт в превентивния център. Какво сочат последните статистики за употребата на наркотични вещества при учениците? Повишава ли се броят на зависимите? За съжаление, в България и не само в световен аспект, да, повишават се случаите на употреба, намалява се и възрастовата граница, т.е. от все по-малки възрасти вече започват употребата на психоактивни вещества, за съжаление и наркотици. Но това е проблем като цяло на обществото, семейството, не само на самите ученици. И за съжаление, да, тенденциите така сочат, но вярвам, че нещата са обратими с правилната информация, с разбирането на това от какъв риск попада съответния младеж или дете, което употребява. Преди малко имахме такава лекция с 8-те и 9-те класове на вашето училище и там разказах за множеството рискове, които по принцип остават скрити или недоизказани, а те са много сериозни. Освен чрез образование и чрез информация, чрез разбиране, чрез знание докъде може да се стигне, други неща, чрез които може да предпазим, така да го кажа, младежите. Едно от нещата е точно това изграждане на социални и емоционални умения в децата и младежите, по изграждане на самоконтрол, устояване на мнението си, от натиска на връстници, справяне с стреса. Другото нещо, което е да бъдат въвлечени родителите, близки взаимоотношения с родителите, родителите да знаят как минава деня на детето, на младежа, да бъдат наистина съпричастни към неговия живот, защото виждаме в забързаното ежедневие, родителите ходят на работа, стараят се да покриват нуждите, но и често децата остават неразбрани, което е грешка. И могат да бъдат излъгани, когато не знаят цената си, когато не знаят за какво са създадени, ако щеш. И да, другото нещо е да може да използваме времето по ползотворен начин, да има алтернативи, дали спорт, дали изкуство, дали музика, неща, които са за изграждането на младежите и за тяхно добро и за доброто на другите. Кои са най-често използваните наркотици сред децата и каква е вредата им върху здравето? В момента има много така наречени модерни и така представени като цяло като безобидни, но те изобщо не са безобидни. Ще спомена някои. Райския газ, например. Райския газ, това е газ, който се използва в медицината. Той се използва заедно с кислород. Аз имам така 4-5 операции от пълна опойка и са ме приспивали с него. Но интересното при него е, че той измества кислорода и организма остава, особено мозъка, остава с недостиг на кислород. Докъде може да доведе това нещо? Не знам доколко сте запознати, но детската церебрална парализа и ранно малко мозъчната атаксия, това са болести, които се получават точно поради тази причина, поради недостиг на кислород.
Прямо детето преди да се роди, пъпната върх му се увива около врата, то се задушава и остава за, може би, секунди, да не кажа минути, даже много минути, но секунди без кислород. И това води до детска церебрална парализа, до увреждане, трайно увреждане на тялото, на говора, на цялостното състояние на детето. И другото е ранно малко мозъчна атаксия. Както казах, аз тренирам деца с увреждане, имам такива две деца. Те също са поради недостиг на кислород, са родени с проблеми в координацията и походката и проблеми в говора. Всичко това е поради недостиг на кислород. Го прави райския газ, точно това нещо. Той измества кислорода и организма остава в недостиг, защото взема място на кислорода в белия дроб, в алвеолите, и го изтиква, така да нарека, и организма остава с недостиг на кислород. Затова по време на операция, освен с райски газ, пуска и кислород, за да не остане организма без кислород. Да не стане това увреждане. И това е на първо място. Това е увреждане, което може да се случи. Ще ви дам пример. Има вече момиче, което изпада в кома след употреба на балон, на дърпане на райски газ, така на горните балони. И изпада в кома за 3 месеца. След 3 месеца се събужда и е в инвалидна количка в момента. Точно поради недостиг на кислород и увреда на мозъка. Увреда на такива центрове, в които той не може да движи ръката си, парализиране от гърдите надолу. Друг случай, друга увреда от райския газ е на нервната система. Райския газ пречи на метаболизма на витамин B12 и на другите витамини от групата B, които са много важни за нервната система. Какво се случва? Пречи на метаболизма този райски газ и тогава може да се уреди нервната система по такъв начин, че да станат проблеми в координацията, да станат проблеми в точно тая координация от мозъка до краката. Да не може мозъка да изпрати правилните сигнали и човека да не може да върви. Има и такъв случай, за съжаление, в който, той даже приятел ми го разказа, на тя негова позната, която отива след няколко балона, 3 или 4, не помня точно, изпада в кома по същия начин, събужда се, пак отива на количка, но се раздвижва, става на крака, само че сега има такъв проблем, който тя не може да изпрати правилните сигнали от мозъка до краката. Иска да измести десния крак, тръгва левия. Иска да измести лявата ръка, тръгва дясната. И това нещо е поради увреда на нервната система и то е поради райския газ. Друго нещо, освен нарушаването на паметта, когнитивните способности, това е едно на ръка, но също така и на дихателната система. Уврежда дихателната система по такъв начин, че може да направи спазъм на дихателната система, на белия дроб и това да свърши с фатален изход. Има тук наскоро момиче, което се прибира от дискотека, смесила е там алкохол, балони, райски газ е използвал и не се е събудил от съня си. Намирате сутринта родителите от Русе, на 16 години беше. Това е за райски газ. Ще спомена и така модерната марихуана, която също се води за безвредна според много хора, но тя изобщо не е безвредна. Марихуаната води до много тежки последствия, особено с ума, до паранои, до отключване на психози, биполярно разстройство и шизофрения. Не говоря на Изус, работим с доктор Иванов, който завежда психиатричната клиника по зависимости. Той каза, че това беше преди 2 месеца, вече има гаранция, има повече такива случаи, на след първа употреба на марихуана, 4 случая на отключено биполярно разстройство и шизофрения. Тоест, както за първи път момиче или момче започва да пуши и превърта, най-общо казано. Изпада в психоза, изпада в биполярно разстройство и остават на хапчета за цял живот, защото са решили да се напушат. Защо става това? Защото в момента в Русе от 15 проби на марихуана, цигари, 13 са с примеси. Това имам предвид. Напръскат тази марихуана, този материал, който е завиден в цигара, той е напръскан с различни силни препарати. Фентанил, който е 50 пъти по-силен от хероин, с амфетамини, с различни други препарати, силни, напръскват това нещо, за да може дилърите да си гарантират, че човека ще
Ще бъде пристрастен, ще бъде поредният клиент. Въпросът е, че не всеки издържа, не всеки мозък издържа и точно това се получава. Изведнъж, ако не, нали, не говорим за смърт, въпреки че съм сигурен, че вече има такива случаи, защото марихуаната, освен, нали, психози, тя води до влошаване на координацията, до повишаване риска от злополуки. Ще ви кажа как стана с мене. Аз го разказах и на другите ученици, но аз бях спал само 3 часа преди да катастрофирам. Бях спал само 3 часа. През деня се подготвях за състезание, 2 тренировки имах. Бях на работа до 7 сутринта като лична охрана и само на 3 часа сън тръгнах да карам до Бургас. Само че, когато организма не е спал, когато човек не е спал в повече от 5 или 6 часа, т.е. когато е спал 5 или по-малко часа, риска от инцидент се увеличава с 1000%. Също е при употребата на наркотици. Какво имам предвид? Може да се получи микросън или микрофилм, в който ти си разсеян, в който може да заспиш, може просто да си разсеян и риска от злополука се увеличава. При мен спусък няма как, може би съм заспал и направих няколко салта с колата. 50 метра съм летял от колата, но също нещо е с наркотиците. Когато се употребяват наркотици, те вкарват мозъка в едно такова състояние, да го нарека безпомощно, или той работи на много ниски обороти. И, примерно, аз дах този пример, в който човек напушен с марихуана или взел някакъв друг наркотик, той си влиза съвсем, нали, в ума си е в някакъв филм, мисли си за някакви неща, друг човек, който шофира, примерно на телефона си е, дали в TikTok, дали някъде друга, дали си говори с събеседника, не го вижда, другия напушение е във филма, по улицата, изобщо не чува колата идва и стават ни много често много тежки последици. И това да се събудиш в болница е добре, но ако може и да не се събудиш, нали, точно след употреба на наркотик, защото всички наркотици действат по този начин. Карат мозъка в едно друго измерение, така наречено, и той действа по съвсем различен начин. Точно както аз съм го спал, нали, мозъка, затова се наричат психоактивни вещества. Мозъка действа, тези вещества действат на психиката. И когато те подействат, те може да доведат, освен до тия увреждания, които говорихме, нали, за психози, биполярни разстройства и всички тези неща, но и до такива увреждания, до които, нали, до злополуки, които ти не можеш да ги предвидиш. Излизаш и не знаеш какво ще стане. Давам ви пример, момче напушено на марихуана, помислил, че закачат приятелката му, сбива се, тупи нос и зъби на другото момче и в момента лежи в затвора за 2 години и 8 месеца. Тежка телесна повреда е направил. Точно защото е бил напушен, защото мозъка му действа по различен начин. И си мисли, че е безсмъртен. Нали? И сега в момента е в затвора за 2 години и 8 месеца. Какво имах предвид? Имам предвид, че тия наркотици, дали ще е какъвто и да е бил наркотик, вкарват мозъка в една фаза, в която не си ти и може да се случат последици, които дори не можеш да пресметнеш. Нали, един избор, аз това казвах, един избор може да промени живота ви тотално. Не само вашия, а и на всички, на близките ви около вас. Друго относно наркотиците и вредата като цяло, давам ви пример, показах го като клип. Едно момиче на 17 години отива на фон и казва, нали, не често това е причината, много често това е причината, нали, за употреба, когато има такава компания и човек иска да се впише в тази компания, не си знае цената и иска да угоди на тази компания. Нали, цената му зависи от това дали ще го одобрят или не. Нали, и много често така биват подхлъзвани. Така се случва с това момиче, това е на купон, 17 годишно момиче, нагримирано, има го на клипа, много красиво момиче, дава тия за първи път. Първа употреба, взема, спада в кома и в момента на количка, аз го показах господин Пейков може да потвърди, на количка след първа употреба. Същия начин, тия 4 случаи, които казах, те са след първа употреба, отключително биполярно разстройство и шизофрения. Райски газ,
там момичето с балона, дали един, дали са три, няма значение. Кома, количка, кома не може да се движи. Това след първа употреба. Ти не знаеш дали първата употреба няма да последва, не знаеш до какви последствия се доведе тази първа употреба, така наречена. Това иска да кажа за вредата от наркотиците, че просто много от вас, децата и младежите, не знаете докъде може да стигне, а това може да стигне до много, много, много тежки последствия, които остават или за цял живот, или пътя на възстановяване е много дълъг и много труден. Но освен, че самия младеж страдат и неговите близки. И така. Ли ученик да се здобие с дрога? Вие ще кажете, не знам. За съжаление, да. За съжаление е лесно. И тия дилърите, вече наркодилърите са все по-изобретателни като цяло и правят така, че намират точно някой от учениците, който да стане като дилър, обещават му някакви пари и така нататък, но искам да кажа и за дилърите, и за тия ученици, които се подвеждат да изкарат някакви бързи пари или за себе си да вземат наркотик, ако не са чули преди малко до какви рискове води. Искам да кажа, че да се замислят какво правят в живота на другите хора, че те носят и сеят смърт в живота на другите хора и не знаят докъде може да стигне всичко това нещо. Те да си преценят докъде може да стигне, защото има много хора в затвора, точно заради разпространение на наркотици и шофирали, употребили или намерили в колата им наркотици. Вече присъдите са доста тежки и сурови. Дали искат да занулят живота си или дали искат да пропилеят години, които могат да направят нещо смислено, те си преценяват, те си решават. Работим и с областната дирекция на МВР и наистина се стараем това разпространение да се ограничи, доколкото е възможно, защото виждаме все по-големите рискове. Според вас да се предпазим от този капан? Капана на наркотиците. Вие като младежи, като пубертет, много често изпадате в проблем на неконтролиране на чувства, емоции и така нататък, но искам да ви кажа, че чувствата и емоциите, аз вярвам, че те са много добър слуга, но много лош господар. И те следват винаги мислите. Тоест, където са насочени мислите ти, след малко да запалват чувства и емоции. Това имам предвид. Ако ти се насочиш към това какво нямаш, кой не си, какво не ти е наред, в един момент ще се запалят съответните чувства и емоции, на тъга, на болка, на объркване и така нататък. И това може да те постави в позиция, в която да искаш да избягаш по някакъв начин, въпреки че няма как да избягаш от това нещо. Напротив, ти го задълбаваш и, както казах, може да доведе до много тежки последствия. Но другото нещо е, че когато ние знаем кои сме, знаем колко струваме, колко можем, това нещо пък и оценяваме колко имаме всъщност, нали, да стоим в тая фаза на благодарност, ако щеш, те пък запалват други чувства и емоции и осъзнаваш колко си важен и ценен изобщо за света и че животът нали, не е само за аз, мен и моето. Нали, какво аз мога да взема от този свят, а какво може да дадеш, защото това е най-добре изживяния живот, какво може да направиш за света, защото аз сега примерно можеше да седна на скамейката на жертвата след катастрофата, но продължих с вяра в Господ, нали, там, както казах и в другата, нали, на другото място, преди малко, да чета Библията, моля си там, разбирам колко съм ценен и важен всъщност и колко мога да постигна като цяло с вяра. И така и стана, така отворихме и първата зала, така специализирана. И сега хора, деца с увреждане се променят и могат да водят самостоятелен начин на живот. Тия двете деца с ранно малко мозъчна атаксия, те не можеха да вървят по стълби, не можеха да вървят самостоятелно изобщо, падаха постоянно. Сега в момента бягат, скачат. Нали? И това нещо е станало с вяра, нали, с вяра в мен самия, в това осъзнаване какво мога и колко съм важен като цяло. Нали? И вярвам, че това е един от начините за опазване
да осъзнаеш цената си, да осъзнаеш колко си важен, колко си ценен, да градиш себе си, да можеш да казваш не, да градиш характер, да осъзнаеш, че ти си тук да направиш света едно по-добро място. Има наистина вложени дарби и таланти в те от Създателя. Трябва да ги откриеш и да почнеш да ги развиваш и да ги даваш на света. Нали, а не просто да живееш само за смене моето, защото така ще цакаш живота си и ще го провалиш. Какво трябва да направим, ако искаме да помогнем на приятел, който има проблем с наркотиците? Това въпрос като цяло. Там откъде да започна, но като цяло хубаво е да искате да помогнете. И много добра идея. Въпросът е, че много често гледах една сценка, тя ми се е запечатала много в мене. За да помогнеш на някой, трябва наистина ти самия да си изграден и да си знаеш цената и да си сигурен, че няма да ти да потънеш, когато тръгнеш да помагаш. Да не бъдеш ти излъган от цялата работа. Поемам предвид, гледах една сценка, едно момче, даже аз го тренирах, беше здраво момче, беше се качул на един варел отгоре. И едно момиче отдолу. И момичето беше малко по-леко от него, нали, като килограми. И трябваше момчето да издърпа момичето горе на варел. Много се мъчи, много яко момче, обаче не можа да качи. После казаха, дай да обърнем работата, дай сега момичето да дръпне момчето. Съвсем леко усилие и момичето дръпна момчето. Падна от варел. Кой искам да кажа? Тези, които са вътре в блатото, които са долу, които са паднали като цяло, те могат много по-бързо да ви измъкнат, колкото вие да ги качите на варел, нали така? Вие трябва да сте много здраво стъпили на земята, да си знаете цената, да знаете наистина какво правите тук, как го правите и така нататък, за да можете сами да издърпате този човек, особено когато са намесени наркотици. Защото много често се случва, аре бе, пробвай, нищо няма да стане, бе, давай, не си шмата, няма какво да стане, давай сега, нали си ми приятел, аз не съм такова и човека иска и много често така става, да въвлича в неговата помия, неговата яма и от помощник ти ставаш вече заедно с него в това. И затова е хубаво нали, да се говори с медицински съвети, с психолози, с семейството, ако хочеш. Нали, осъзнавайки, че човека има проблем. Че човека наистина този проблем може да съсипе живота му. Нали, защото много често, нали, аз съм приятел, как да кажа на майка му, как да кажа на баща му. Да, ти ако си приятел, би трябвало да кажеш, защото от това зависи живота на този човек. Нали? И нали, то един ден, нали, ако родителите успеят да му помогнат, защото вече има и такива, нали, има специализирани места, където клиники, комуния, ако теж. Нали, има много места, в които може да се помогне, но въпросът е, че най-главното нещо за да се помогне един човек, такъв, зависим или нали, проблем с наркотици, той да осъзнае, че има проблем. Много често те отричат, че има проблем. Проблем ще изпра, когато искам, аз не съм зависим, нищо няма, спокойно е ти утре си, се филмираш и т.н. Но, ако той човек не осъзнае, че има проблем и той не иска да се отърве от това нещо, никой не може да му помогне. Каквото да му кажеш, каквото да направиш, той трябва да осъзнае какъв проблем има всъщност, защото имаме такъв случай, в който момче беше закарано в комуна, но той не признаваше, че има проблем. Майка му го натикала в тази комуна и след един месец излезе човек. Каза, не, аз не съм зависим от т.н. Отключи шизофрения и биполярни разстройства за наркотиците. Превъртях с 2-3 думи, но той не искаше да стои в тази комуна, защото той си мислеше, че няма проблем. И след това доразсипа живота си по някакъв начин. Но идеята им беше за това, че първо трябва да се знае, че има проблем и да иска помощ. Поиска ли помощ, има кой да му помогне и има как да се случат нещата. Въпросът е, че много често те не осъзнават и не си го признават. Все повече, нали, вярвам, че има хора, които искат да помагат и осъзнават проблема като цяло. И само да иска човек, ще се намери помощ.